се Теодора Коцева и съм учила за Art Manager в продължение на 6 години, 4 години в Италия. След това дойдох и направих магистратура в Холандия, където живеем в момента. Идеята да създадем платформа за съвременен дизайн се роди, когато миналата година посетих Мончо в Ротердам. Но наистина много интересно и уникално само по себе си изложение, в което участват много малко подбрани галерии. Селекцията на за това изложение много строго, участват само 22 галерии, а кандидатите са много повече. Подобни изложения има и в други държави, но като специализиран и тесен фокус, те са много малко. Друго такова е колега в Лондон. Основната цел, която си поставихме, е да представим България на това място и заради това създадохме тази организация, в която участват не аз, Росица Сапирова, която е дизайнер на бижута, и Николета Ташкова, интериорен дизайн. Представянето го нарекохме колектив, недвузначно, защото искахме да представим група от български дизайнери. Това е представяне на България. Селекцията, след като представяме държава, наложи да се обърне внимание на различни автори от различни поколения с строго индивидуален изказ. Основната група от хора в колектив работят в сектора дизайн и бижута. Имаме 4 автори, които правят керамика и 2 дизайнери на продукти. Това са Димитър Делчев, който е професор в академията, Теодор Лучев, Николай Сърдънов, Цветелина Лекция, Русица Сотирова, която е съорганизатор и създател на колектив. Но за първи път беше организиран проект, в който да се представят по-големите, повечето имена, работещи в тази сфера в България.